Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. И в близките часове ще се задържи слънчево, малко повече облаци ще има над планинските райони в Югозападна България и на отделни места там ще превали краткотраен дъжд. Температурите днес ще са между 27 и 32 градуса, а утре ще се повишават с още 2-3 градуса и на места ще достигнат и до около 34. Денят отново ще бъде слънчев, ще духа слаб в източните райони до умерен вятър от изток-северо-изток. До умерен ще остане вятърът и по Черноморското крайбрежие. Времето и там ще бъде слънчево с максимални температури на въздуха около 28-29 градуса, на морската вода около 26-27. Вълнението на морето ще бъде 2 бала. Слънчева ще бъде неделята и в планините. Там ще духа слаб източен по най-високите части до умерен северен вятър. Температурите в курортите ще са от 19 до 28 градуса.